Благотворителност обикновено е онова, което хората разбират, че трябва да правят по празниците, да носят шоколадчета в домовете за сираци. Ние, за щастие, сме надскочили в нашата организация малко този стандарт, като тук става въпрос за фокусиране върху национални приоритети от най-голямо значение. Борбата с демографската криза, реинтеграцията на диаспората, реализация на младите хора в България и културно-историческото наследство и ползата от него. Варна, октомври 2013. Опустял след сезона хотел 240 момичета и момчета се събират за семинар на фондация Българска памет. Те идват от градове и села извън България или от райони на България, пренебрегвани от обществото. Председателят на фондацията, доктор Милен Врабевски, вярва, че от тях зависи бъдещето на България и решението на една от дълбоките й кризи. Тези семинари се провеждат ежегодно и са шанс за опознаване на младите, за търсене на възможности в перспективата на общото им европейско бъдеще. Какво ще се случва тук? Благодарим. Ще ви срещна с успели българи, за да видите, че успеха в България не е имагинерна единица. Но най-вече искам да се научите да живеете заедно. Тук сте се събрали представители на това, което аз наричам българска диаспора, българска нация. Това са деца, чието предци са напуснали България преди стотици години, но които все още са свързани с българската нация. Те живеят в Молдова, Украйна, в съседни на България страни. Те са тук, за да преоткрият българското си наследство, да направят връзка със своята прародина. А това, казва доктор Врабевски, може само да вдъхне живот на една застаряваща нация с драматично ниска раждаемост и неблагоприятна демографска ситуация. Българите от Украйна. Ваши брати се стои от Молдова. Сега искам да приветстваме с добре дошли и с аплодисменти нашите брати и сестри от Македония. Мехмет Кутрев и Ахмет Инус са тук не за първи път. Те казват, че тези семинари ги вдъхновяват през цялата година. Двамата не идват от чужбина, но са не по-малко пришълци в българското общество от тези пристигнали отдалеч. Фондацията иска те да станат зачитана част от България. Ето откъде идват двамата. Това е Рибново в Родопите, компактна общност на българи, изповядващи ислям. Мехмет е за трети път на семинара на фондацията във Варна. Той е последен клас в училище. До сега желанието му било да учи в чужбина, но сега с помощта на фондацията вижда нови възможности и в България, за които не е знаел по-рано. Аз знам, сигурност нямаше да мога да осъществя всички тези пътувания, на които съм присъствал благодарение на фондацията, защото доста пътувахме и в България, във Варна, в Брюксел, дори в Македония бяхме. И наистина хората, с които се запознаваш, като видиш другите култури и другите неща, които не си виждал в България или особено в селото, и е доста някакси отваря вратите към целия свят, защото виждаш, щом сега съм дошъл тук, например на 16-17 години, защо да не го направя и след 10 години. Възможности има, но просто не се прави нищо. Мисля, че тази фондация е една от многото малко, която прави нещо за нас. Доктор Милен Врабевски също така е един от малкото хора, който харчи парите си за такива като нас. Просто ни помага да се развиваме в тази толкова недобре развита държава. Ислямът е с древни традиции в района, а местните хора казват, че са едва ли не невидими за останалата част от страната, че често са приемани не като българи, че те традиционно са представени като другите. За доктор Врабевски обаче те са неделима част от българската нация. Негови активисти издирват в района таланти, за да може най-обещаващите сред младите да получат най-добрите възможности. И все пак огорчението е осезаемо в Рибново, чувството, че останалата част на България не хае за хората от този край. Не може само едната ръка да е протегната. За да има разбиране, трябва да се протегнат ръцете от двете страни. Така че няма как това да стане само едната страна. Мисля, че ние сме през тия години показахме на общността в България,
че сме благоразположени, да започнем да си градиме собствената си къща. Това поне е един начин за района да оцелее, но местните хора казват, че няма особен интерес към инвестиране тук от останалата част на България. Те споделят, че за техните деца няма перспективи. Не крият, че когато гледат Народното събрание от София, им се струва сякаш телевизорът ги пренася на друга планета. Десетки хиляди са българите от този край на страната сега на работа в Испания, Португалия, Германия, пръснати из цяла Европа. Но независимо от това къде са те, нелеките въпроси остават. И идва ден, когато човек неминуемо си задава въпроса: кой съм аз, откъде съм аз, как съм дошъл на този свят, кои са моите предци, какъв е големия проблем на помашката общност. Че самата тя не се дефинира, а изкуствено някой друг и налага какви са и как са. Мехмет работи извънредно, за да спести за допълнителни разходи по време на престоя във Варна. За него големият въпрос е дали по-нататък да се присъедини към хората, напуснали неговия край. Той не знае къде ли ще бъде след 5 години, но помощта на Фондация Българска памет поне му помага да отлага този избор. След като тази фундация е толкова успешна и прави нещо толкова голямо за България, щом Милен Враговски успял да го постигне, дали... Значи в България все пак може да се постигне нещо. И може да някакси самата фундация като вдъхновяваща, може би този семинар да е някаква по-голяма надежда за България, за образованието тук и за развитието ни като общество. На семинара във Варна Моника Панайотова, български депутат в Европейския парламент, помага на участниците да стопят леда. Всеки от вас ще си каже името, помежду си ще се запознаете. Всеки ще си каже от кое населено място е. Те се разделят на групи. Българи отблизо и далеч, за да търсят общо решение на задачата. Ще трябва да намерят общ език само няколко минути след първата им среща. Една от тях е Мария Кихаегло. Тя е от групата на 100-те участници от Молдова във Варна. Мария е българка и молдовска гражданка. Надява се скоро да следва в България и да получи българско гражданство. Ето откъде идва Мария. Нейните предци живеят в Молдова от 19 век. Тя е от село Кирсово, но се учи в Комрат, столицата на Гагаузия, автономната област Молдова, компактно населена с българи, където Мария и други като нея с българско самосъзнание работят усърдно, за да продължат образованието си в България. Сега си я намерим тук в моят любим кабинет по български език и литература. Тук има някакви асистенти с хора, които са герои на България. Тук има информация за български език, история, традиции, литература. Но имам и малко книги, това е за нас малка проблема, защото нямаме много информация и някаква информация търсим от интернета и от учителите ми. Добър ден! Седнете. Ние си имаме българска литература. Днес ще говорим по темата особености на поетическия цвят на Елизавета Багряна. Вие сте готови? Уроците по български език стават все по-популярни в лицея на Комрат, както България става все по-привлекателна в цяла Молдова със своето членство в Европейския съюз. Българският език открива съвсем нови възможности. Дайте да видим какво образование получила Елизавета Багряна. Искам от едно момче да чуя кой иска от вас. Женя, Дима, Игор, Димитър, слушам. Елизавета Багряна завършва гимназия в родния си град в 1910 година. После се учи в Софийския... След това се учи в Софийския университет. Така българските речници стават все по-дефицитни тук. Търсят ги не само местните българи. Бащата на Евгений е от Конго, родният език на майка му е руският, родителите му се запознават в Одеса. Аз може да кажа, че България е страната с силната воля, защото българската култура и българската история говори за то, что българският народ може да отстоява своите права. Аз говоря за игото, за многите исторически происшествия. Български народ е привлекателен към мен. Тук през вековете империите налагат нови лоялности,
Нациите често се припокриват, но това, което е останало от общото наследство, се поддържа с особена ревност от Русия и от Турция. Много малко напомня за културните въжделения на българите през вековете. Кметът на Комрат Николай Додогло обаче е убеден, че отношението към България и нейното наследство е емоционално и не се поддава на определения. Россия, 70 лет проживания совместно в Советском Союзе, естественно, оставил большой отпечаток. Естественно, что Гагаузия к России относится с большим уважением. Но при этом хочу сказать, что болгары это значит, не то, что наши отношения. Болгары это часть нас. Это мы сами, смешанные гагаузы болгары, поэтому к болгарам у нас самые хорошие отношения. Особено силни са емоциите в танца и фолклора. Танцорите в този ансамбъл от Комрат са от всички националности в региона. Хореографът Христофор Аврамоглу обяснява защо това, което прави, е толкова важно за него и толкова популярно тук. Аз съм гагаузин и за мен много би важна българската култура да върви тук в Гагаузия. Ние почнахме така да сбираме деца от селищата и тук в града малко по малко да ги научим на нещо повече, да знаят на културата на България да върви. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, раз и два. Това е традиционната България, която все още буди емоции. Това е и познатото лице на държавната подкрепа за българите зад граница, за съхраняване на история и култура. Но все повече хора тук очакват повече за днешния ден на България, практически умения. И именно тук се намесва фондация Българска памет. Татяна Раковчена е лицето на фондацията в Молдова. Всяка година през ръцете минават документите на стотици кандидати за семинари. От нея зависи успехът пред лабиринта на държавната бюрокрация. Тя е убедена, че си струва трудът и че местните хора оценяват това, което прави. Благодарни са особено родителите, децата, на които пътуват винаги с нас. Искам да ви кажа, че благодарение на тези семинари мнозина от децата имат желание голямо да кандидатстват в България в университети, да учат там, просто да имат по-голям обзор и да имат възможност вече да са в Европа. Мария Кихаегло вече 2 години участва в олимпиадите по български език, организирани от молдовското правителство. Тя се представя така добре, че през 2012 е забелязана от фондацията и поканена на семинар в България. Като българка от чужбина сега Мария знае колко повече възможности се откриват, когато знаеш и умееш да ги търсиш. Мислям, че моите корени стават по-важни след 2 години, защото много обичам моите предци, много обичам този език и не ще да го забравя и искам да го предадя и на моите деца и на моите малки сестри да го знаят. Аз съм малко кученце, кой ще ме познава. Майката на Мария казва, че дъщеря и сега има много повече възможности от нея самата на времето в Съветския съюз. Тя гледа с радост на тези нови възможности за Мария, но и с тъга, че така дъщеря й може да напусне завинаги Молдова. Ако постъпи, ще ми бъде много тежко без нея, защото тя е първа моята дъщеря. И мисля, че на нея там ще бъде хубаво. При нас сега тук много тежко и на старите, и на младите хора. Мисля, че ще ходим и се срещаме с нея часто, да ни бъде тъжно на чужбината. Тук в Комрат идват за молитва хора от различни националности, но все повече са тези, които напускат района и страната. Според някои източници, над 1/3 от населението на Молдова живее в чужбина. Какво е посланието на местния отец Василий към онези готови да ги последват? Конечно, мы всех своих, скажем, прихожан, всех своих людей, независимо болгары, кто гагаузы, мы всех любим, конечно, всех. Они едут, скажем, по своей нужде, кому заработать нужно,
Кто-то едет по святым местам, тоже едет, кто-то идет просвещаться. Мы всем желаем, чтобы они были достойными христианинами, чтобы их поездка это было самое главное благо и спасение их душ. Мария гледа към бъдещето. За сега планът е да следва туризъм в България. Молдова преживява тежки дни. Изглежда, че за момента спасението всеки сам търси за себе си. За Мария и за българите в Молдова, като нея, родината на техните предци, изглежда по-привлекателна от всякога. Добър вечер, скъпи приятели. Нашата група избра следващото название. Ние се казваме българи от ново време. На семинара във Варна момчетата и момичетата от различните групи се връщат след първото си запознанство, за да представят резултатите от работата си в екип. Милен Врабевски казва, че много бързо те разбират какво е общото между тях. Тези деца го правят на базата на най-силния обединяващ фактор. Обаждането на генната памет, нейната материализация, доказателство за това, че кръвта вода не става. И на третия ден тези деца проговарят на чист български език, независимо от произхода си, независимо от местата, от които идват. И този чист български език е просто появил се като от нищото. Просто те започват да говорят на български, защото имат стремление да общуват помежду си. Фондацията е убедена, че ползата от тези семинари е преди всичко създаваните тук емоционални връзки между участниците, в укрепването на тяхното българско самосъзнание и чувство за общност на фона на нови познания за миналото и нови възможности за общото бъдеще. Те също така ги подготвят и какво е реалното настояще в България. Ние изпуснахме една голяма група хора, която се научи да не работи. Въобще не е виждала и училище, и старания. Тя няма старания. Те не знаят, че всяко нещо, което се произвежда и ни трябва, всеки малък детайл, който ползваме, той е мислен, чертан и мечтан преди това. Мартин Карбовски казва, че децата, които срещат тук на семинара, са като деца от друга епоха. Те са запазили ценности. У нас тези ценности са прикрити и дори те вече не са модерни. Не казвам, че са изчезнали. Те не могат да изчезнат, но те са компрометирани заради соцкомунизма. Това е прекрасно. Те са гледани деца, както употребих. Те са гледани от че с тях подхождано като към хора с внимание, родител, общност, училище. За съжаление, с огромно съжаление, те са една идея по-възпитани от тукашна местната българска младеж, чалга поколението, което ние създадохме. Сега ще си поговорим за европейският проект. Ще започнем с така, разбира се, от историята на кратко. Цялото събитие преминава под знака на интеграцията в общото европейско семейство. Българският евродепутат Моника Панайотова разказва на младежите за историята и функциите на Европейския съюз. Тя казва, че за тези извън, днешната позиция на България като страна от Съюза е нещо, което те се стремят да постигнат. От позицията на разстоянието, от позицията на държави, които те първо им предстои да изминат пътя на европейската перспектива, те наистина оценяват това, което ние имаме, бъдейки членки на Европейския съюз и бъдейки част от европейското семейство, защото реално имаме шанса да бъдем на масата на преговори с останалите 27 държави членки. Семинарът поема по своя път, както и новите запознанства и новите възможности за участниците. За фондацията тези момчета и момичета са важна част от решението на дълбоката демографска криза на страната. Но доктор Врабевски подкрепя и друг аспект на решението, директно подпомагайки семейства с репродуктивни проблеми в България, които се борят да имат деца. Радина Велчева е основателка на фондацията, помогнала на хиляди български семейства да преодолеят репродуктивните си проблеми. Един от главните поддръжници на инициативата "Искам бебе" от самото начало е доктор Врабевски. Ако бъдат подпомогнати финансово тези хора и бъдат лекувани на време с методите на съвременната медицина, която, повярвайте, в България е на много високо ниво, тези 200 хиляди семейства биха се напълнили с едни много желани деца. Тези деца ще бъдат отглеждани в семейства, които са осъзнали необходимостта от това да имат деца. Деца, които ще бъдат образовани, ще носят доброто послание за България навсякъде в чужбина.
Фондация Българска памет и конкретно нейният председател и създател доктор Милен Врабевски е от особено важно значение в живота на Искам Бебе, защото през 2007 година, когато стартирахме нашия проект, това беше човека, който пръв ни повярва. Представянето на Европа в България е едно от нещата, които прави Милен Врабевски, но той се надява и да представи България в Европа, пристигайки в Брюксел за откриването на знаменателна за него изложба. Европейското измерение е на първо място в работата на Фондация Българска памет, казва той. От националното тръгваме и към европейското. Не случайно нашите традиционни семинари са под мотото силна национална идентичност, силна европейска идентичност. По този начин ние показваме на младите си хора, че те са едни, бих казал, достойни наследници на създаденото от техните предци. И ще се радваме, ако успеят да се гордеят с това в бъдеще. Фондацията спонсорира изложба в Европейската комисия за делото на светите братя Кирил и Методий и техните ученици. От фондацията казва, че създаването и разпространението на кирилицата е най-забележителното постижение на България и е най-добрият и културен износ. Азбуката на България е използвана днес от над 250 милиона по света. Доктор Врабевски иска днешните българи да са горди с достиженията на страната си и да поемат със самочувствие и увереност отговорностите на европейското гражданство. Значението на изложбата е да подчертае важността на дейността на българските владетели, които в векове на тама успяват да изнесат култура, изкуство, наука, просвета. Те показват величието на една държава, която със своята собствена политика дава възможност да се изнася в околния свят не насилие и оръжие и битки и конфликти, а наука, образование, култура, изкуство, просвета, всичко това, което е свещено и до ден днешен и което ние българите традиционно ценим. Ужасно се радвам, че се популяризира кирилицата сред общността тук в Брюксел и европейската общност, разбира се. Това е едно огромно нещо, което нашата малка държава е могла да даде на света и на Европа и аз съм част от него. Хората си мислят, че България е малка нова държава. Изобщо не знаят за нашите традиции, за нашата култура. Очудват се, когато им кажат, че създаването на кирилицата е плод на усилията на българските царе преди много векове. Има обаче и опасение, че тази пламенна позиция за България граничи с нездрав национализъм. Доколко фондацията насърчава позицията, че от всички най-важни са българите. Национализъм е дума с лош привкус в Европа. Честитя наградата от Варна. Благодаря, много мило. Така че новия кмет. Българската еврокомисарка Кристалина Георгиева казва, че няма опасения за целите на Фондация Българска памет. Напротив. Да обичаш страната си, това е принос към своя народ, към народа, но той е принос към Европа и към света. Да обичаш страната си означава да милееш за близките си, за природата, за мира и спокойствието, за благоденствието на тези, които са най-близко до теб. А това е принос за един по-добър свят. Националист не е лоша дума. Това е вид родолюбие, патриотизъм. Ако не мразиш никого, не виждам защо да не е много престижно да подкрепяш идеята твоята нация да бъде сред проспериращите в Европейския съюз, което е всъщност държавно обединение от проспериращи нации. В кулоарите на Европейския парламент появата на доктор Врабевски все по-малко предизвиква изненада. Днес той се среща с български евродепутати от дясноцентристския блок тук. Той предлага финансова подкрепа за усилията им да популяризират България. Не, няма проблеми. Всяко едно финансиране, което не може да съществува тук, ще бъде поето от мен. Евродепутатите, които подкрепят фондацията, казват, че нейната дейност дава на България възможност за напредък. Имаме исторически шанс и ние не трябва да го пропуснем. И затова Фондация Българска памет е може би един от най-добрите примери за максимална мобилизация
да може да бъде използван този шанс, да могат тези млади хора от българската историческа диаспора, но и от някои региони в България, от региони които са по гръцката и по турската граница, да видят своя шанс и своята перспектива в една европейска България. Октомври 2013 в Европейския парламент в Брюксел. Последни приготовления за връчване на гражданската награда на Европейския парламент. Тя се присъжда на европейци за приноса им към трансграничното сътрудничество и взаимното разбирателство. И един от тях е Милен Врабевски за инициативата му «Силна национална идентичност, силна европейска идентичност». Председателят на Европейския парламент Мартин Шулц казва, че отличените като него са истинските герои в борбата за европейска интеграция. The men and women and the representatives of the organization we will award today with the European Citizens' Prize, you represent the best, what we need in the European Union for the time being, more than anything else. Milen Wrabewski. За доктор Врабевски това е жизненно важно признание за дейността на Фондация Българска памет за популяризирането на европейските ценности сред младите българи в България и извън границите на страната. Това означава две основни неща. На първо място, че сърцето ми започва да трепти на нова честота. Честотата на големия ангажимент към цялото българско и не само българско, а вече и европейско общество. От една страна и от друга, това е признание за дейността на много хора от моята структура, които направиха всичко по силите си да отдадат енергията си и свободното си време, до голяма степен и финансите ни в името на младите хора. Доктор Милен Врабевски се вижда като представител на нещо ново в обществото. Той не е политик. Парите, които отиват за подпомагане на български каузи, не идват от държавата, а са негови собствени. Той казва, че това прави работата на фондацията му ясна и ефикасна. Докато очаква резултатите от своите усилия, самият той знае какво го мотивира да продължава. Моите собствени деца, аз съм баща на 3 деца, искам един хубав ден, когато ми зададат въпроса, ти направил ли си всичко възможно, ако вече имаше доста възможности да подобриш средата, в която живееш, аз да мога простичко да отговоря положително да. Bravo!